Беновска пита. Добър ден, уважаеми зрители на канал 3 и слушатели на Радио К2. Днес на 20 януари 2019 година вие гледате и слушате Беновска пита. Аз съм Беновска. Днес ще питам. Господин Златев, числи сте, за да заколите жертвения петел и кой ще е той? Днес е петъв ден. На този ден се коли жертвен петел, за да се сложат граници между усвоените и неусвоените територии. Ритуалът се прави от чисто момче, което все още не е влизало в съвкупление. Пренесен в днешно време на политически и бизнес територии, този ритуал и нюансът с съвкупленията поражда въпрос. Кой от определящите процесите в България бизнесмен не се е съвкуплявал с политическите лобита, за да разшири собствената си територия и да завземе чужда територия? И вие, един от най-големите в бизнеса, Валентин Златев, Лукойл България, опитвате ли се да отнемете правото на министър-председателя три мандата Бойко Борисов да управлява държавата? Обърнахте ли внимание на думите на Борисов от днешната национална работна среща на политическа партия ГЕРБ, който каза: знаете ли как се събират парите от НАП, прокуратурата и МВР? И какви врагове трупам? Заради закона за административно регулиране на икономическите дейности, свързани с нефти продукти от нефтен произход, станахме свидетели на остра полемика в най-едрия бизнес между Валентин Златев, управляващ Лукойл България, и Кирил Домусчиев, председател на КРИБ. Домусчиев поиска забавяне на приложението му с 6 месеца, Министерския съвет го подкрепи и внесе закон в Народното събрание да се изчистят проблемите между малките и големите в този бизнес и на заинтересованите лица от мината и строителната промишленост. Безпрецедентно бързо в отговор Златев заяви, че Българската петролна и газова асоциация напуска КРИБ. Златев обвини и лично Домусчиев, че е в конфликт на интереси по този закон заради внос на танкери с горива на Инса Ойл през пристанището на Домусчиев в Бургас. Домусчиев съдкавично отговори на Златев, че самият Златев е в конфликт на интереси и разпространява невярна информация за Домусчиев. И тук е заровен петелът, господин Златев. Вие сте човек с огромна репутация. Рядко се явявате пред медиите и лично аз ви каня за пореден път или да ми гостувате, или да дадете пресконференция пред всички медии, за да докажете своята правота или да признаете своите грешки. Отива ви. Защото ние, българите, очакваме от големите в бизнеса като вас да имате и безспорна национална отговорност към България. Ще дам пример с националната отговорност на един от големите в политиката, Ахмед Доган, лидерът, който никога не си отива от политиката, независимо, че ДПС се представлява от различни от Доган субекти. Независимо от политическите различия, Доган подкрепи първия кабинет на СДС, подкрепи и цар Симеон Сакскобургготски и кабинета на тройната коалиция начало с Сергей Станишев. Създаде и свали краткият кабинет на БСП начало с Пламен Орешарски. Има видимо и невидимо участие и влияние във всички служебни кабинети. В интерес на истината, ДПС не се вижда ясно в трите кабинета на Бойко Борисов, но народните представители на ДПС винаги признават и гласуват, като проявяват здрав разум, в критични за ГЕРБ ситуации и в името на националните интереси на България и подкрепят всички предложения във всяко народно събрание. Да не забравяме и факта, че след 1989 година всеки президент на България, освен неуместният Росен Плевнелиев, е избиран с решаващите гласове на ДПС. Днес лидерът на ГЕРБ и министър-председател на България Бойко Борисов на националната работна среща на политическа партия ГЕРБ заяви отново, че ефективно бори и ще бори контрабандата, а еврокомисарът Мария Габриел би отново камбаната, че фалшивите новини са бич. На фона на тези факти съвсем уместно се появяват и въпросите към вас. Един от най-големия в бизнеса, Валентин Златев, Лукойл България. Опитвате ли се да отнемете правото на министър-председателят Бойко Борисов три мандата да управлява държавата? И числи сте, за да заколите жертвен петел? И кой ще е той? Аз съм Беновска и питам. Беновска пита.